Закъса и преди нас. Jak se uchýlí. Zdrobou като пич. Айде да видим сега Димко. Абе дай докъде можеш да вържим, бе. От тази страна си затвори очите, аз Ще изкараш, викаш. Тук така подскоча, бе, ние че... Аз се залепих за покрия, човек. Все едно е от тег в студио. Да, комфорт, бат. Свети ти лампата. Да, бе. изчака да изкочихме там. Да, някъде там се презихме, знам как става. Троши малко, и ние минаваме. Ако няма кой да я кара, ще я караме, бе. Аз казвам да се направим на всичките вътре. И мисля, че мине. Да, ще е тежко, виж. Паджерото мине с комфорта. Вие го натрошите, той сега ще мине. За някакво дърво все пак. Тук е по-спокойно. Ние фръкнахме натам. Натам фръкнахме. Здрапаха. Я мила тъмнина, по-добре.